Здравейте хора, сега ще пробвам този си лава бер. Той е набратно, но сега ще го пробвам. На тебе харесва ли? Да. Сега ще го пробвам. Не ми харесва. Стига лагаме, стига лагаме. Стига лагаме, продължко. Че брат ми ще пада тук. Така. На вкус е 10 от 10. Брошурата на Била е еднаква. Буквално само малко поизпитал. И аз съм пробвала всички вкусове. На първо място от нормалните са от нормалните е лилавия. От коледните от коледните синя ми харесва. Ми харесва най-много. А пък от хеминския също ми харесва доста. Аз съм пробвала всичките вкусове. Просто не съм ги пробвала сега. Абонирайте се за моят канал, за да може да има още такива клипчета, които пробваме нови неща и много вкусни работи. И с лав бер в ръка. Пробвайте го вие, няма да съжалявате. Парите си струват. Буквално в билата си купете за 2 лева и 79 стотинки. Купете си го, уникален е. Купете си го, уникален е. Пишете ми в коментарите, ако сте намерили нещо ново, да го изпробвам и аз и да коментирам с вас. Абонирайте се за моя канал. Дайте лайк, Анди Студио, обичам ви да направите още вкусове на лава бер. Моля ви, направете. И вие, хора, които гледате нещо, които гледате видеята, когато видите ново видео на канала на Мирела Вълчева, моля ви, абонирайте се за този канал и лайкнете всичките видеа на Мирела Вълчева канала. Чао, чао!